си го дадеш. Добре, Енджелче, няма проблеми. Надявам се си си изкарала чудесно на морето, защото аз няма хода. Ха-ха-ха. Не става като сменим името. Ами, ще видя какво мога да направя по въпроса. Чао, чао, мен. Той пич беше паузнал и аз реших да го отпаузна. Като му помогна. Чайте са, моите кои са? Аз съм синьовицата, окей. Тежката синьовица. Леле! Не, Пенчо! Полека, брат! Олеле! Защо всички към мен? Олеле! Задъра мен! Нашият отбор печели. Казвам ви го още сега. Не! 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 О! Това е болезнено. Мале, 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 мале. Ако не сте виждали как се прави манджа, ето ви манджа. Шибни ли то? Шибни го! Не! Трябва шерито да падне! Защо? Кой ще изхвърчи? Кой ще изхвърчи? Никой. Айде! Пътувай! Ей, падна! О-оу! Не! Аз сам се хвърля! Не! Брат, спасихте! Братваря, падна! Чичо тишката е тука! Hello, man! Брат, гледай аз да не те бутна така! Ей! Хазартовицата е виповица, давонката също и да. Останалите кой как се нареди? Ох, сърви ме тумбак! Си шивам корема! Така, газодупка. Дано не умра сега толкова бързо. Айде, бием. Къде си тръгнал, бе? Биеш. На манастира камбаните ще биеш ти. А, турбосаб е тука, what the fuck? Той на пич беше първият човек, който ми гледа английския стрим. Първият човек. Който аз поне си спомням. Може да е имал и друг, ама не аз не го си спомням. Той ми направи приятно впечатление. Не беше ретард. Негер, негер. Научи се да пишеш, бе. Не ти кажам кой е негер. Аз ти шимам дропчето! Не! Не! Ще шимат моето дропче!
go. Бързо, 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 бързо. Ай, шефе, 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 бързо, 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 бързо. Ле, газ, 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 газ. Така. Искат да те... До сега... Два или три пъти съм извъняли на вратата. Което... Малко така ме стресна. Моли се, брат, за какво да се моля? Се спечелим? Не! Ох! Щях сам да се хвърля. Не, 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 не. Чакайте са! Стана напрегнато! Стана напрегнато! А, добре. Което не трябва да се прави. Да... Да си играете на телефона, докато... Карате кола. Така. Но аз понеже имам опит... Така. Опа! Готов! Mission completed! Oh yeah! Не мога да пиша. Можеш, защо бе казате какво ти стана? Абе, то пит си извадил средния пръст, ами аз мога да си го извадя. О, давонка! Прибирай си то пръст вътре, да не ти го... Лови за тебе, бро! Абе, всички ли сме живи, не само Драгон е умрял. Ма нига ми намига. Гледай, аз да не ти намигна! Не, на тебе никога. Аз съм много крив с намигванията. Единствено с лявото око мога да намигам. Дясното ми е като инвалид, лай. Аз трябва да се чупа цялото лице, за да намигна с дясното око. О, колата ми стана на консерва! О, боже мой! Близкото бъдеще да мина през зубница, ще може ли да се видим? Ами трябва ми кажеш предварително, защото... Да. Не се знае кога ще бъда свободен. Край! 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 Не! Защо? Дам напред по погрешка! Аааа! Си изявам! Место да дам назад, дам напред! Е това тъпо копче! Е това тъпо копче ме предсака! Аааа! Не! Тя да си го върна! Си зи да те мачкам. Е, ацка, ацка. Ясме! Еди! Мри! Така.